добре. Добър ден, безнадежно болен пациенте. Докторе, изпих лекарството от охлюве за болки в ставите. Добре, имаш ли проблеми? Имам. Сега много бавно вървя, бе. Е, как е, Петре? Действат ли свищичките? За действие действат. Ама взе да ме боли свещника, бе. Докторе, всичко ме боли. Не, избери си нещо, де. Нямаш достатъчно пари за всичко. Докторе, тие свищички за температура, дето ми предписа, са ми много горчиви. Ужас! Взеха да ми жълтеят зъбите. Ти какво искаш, бе? Есен иде. Кажете ми, докторе, много ли е вредно да пиеш по една чашка преди ядене? По принцип не, но ти едеш много често. Докторе, подът пред кабинета ти е много хлъзгав. Забелязахте ли го? Идеята е моя. Докторе, ама много ми штракат ставите, бе. А, кво ти пука? Ама наистина ли ще ме оперира студент? Да. Ами, ако операцията не е успешна? Тогава няма да си вземи изпита.